Айде играй сега. Айде музиката. Играй. Айде. Айде. Стой тук да играе, мамо, момчето. Кой има там? Мама, айде играй! Айде играй. Айде. Павче, айде. Иди, Дано! Кой иди, мамо? Кой иди? Дадо, еби кота, мами. Кой иди? Кой играй, мамо? Дайте и снимат това, бебе. Ти какво дете си? Айде, гай. Айде, Павче. Дай ти шишенци на мама. Дай капачката. Дай, виж какво ще правим. Виж. Дай, мамо, дай да го затворим, дай. Айде, играем се. Айде. Виж, батко как играе. Виж, Павче, виж, Любо как играе. Виж. Абе. Ей, не направи кълба. Пак, да. Айде още един път. Оти сети го. Оти пет. Оти седем. По-силничко. Китка. Една нитка. Ласи, вън. Нататък гледай го казва. Есен косен баба. Малката светулка. Сесам. Мами, тъмни да попиде. Айде друго си. Баба ме сатана, китатана. Ама към баща си ще гледа си с при. Не кени пати. Към баща. Кати, кила, диска кила. Стрия, мама. Давай. Есен косен баба. Козигата, пуйтата. По-силно. Сасем канкой. Ой, тая, кой заба. Айде друго си. Моите ръчички. Моти кирки, Ръцете долу. пувки, там влаки. Я за котенцето. Котивало. Котенцето без ръки. Виж коти пита, силу папикита дада. Как кучин нас паска, гил паска. Я за Кито. Кито, Към баща си. кито, този колко си ви само гена сито, но е в кито. Мила моя. Мила моя мамо. Мила моя мамо, како мене бита. Колко те обичам, бе. Колко бита. Стой ме. Я друго какво знаеш? Кажи ли? Я кажи ти как се казваш, ама полека. Полекичка и хубаво. Ще кажеш Любомир Цанев, списани са Кърземай. Брат две могили. На колко годинки си? Ти имаш ли братче? Гледай баща си и се изпълни гума. Имаш ли братче? Да. Как се казва братче? Пасо, А ти на коя улица живееш, бе? едаса ура. На коя? Едаса, Възраждане. Ивази, 20. даси, умрава ура. Гула, Стани горе, де, стани горе. Любомир каза, Стани да горе. се взема. Стани горе. Павче, ела при мама, Павче. И какво имаме ни? Ба? Къде е ба? Ба, къде е ба? Къде са, мамо? Къде са? Къде, мамо, ба? Къде? Там, ба? Ами я? Я покажи, че напиша ли са, мамо? Къде мокри гащите? Къде мокри гащите? Я дай той. Къде мокри гащите? Къде мокри гащите, мамо, тук? Къде мокри гащите? Ти що напишеш гащите, мамо? Где мокри? Где?
Къде е ба? Къде е ба? Там ли ба? А магаренцето как прави, мамо? Я кажи 2. 3. Ма има там как? Кажи 3. Дядо ли там, мамо? Къде е дядо? Кой там? Кой там? Кой там, мамо? Кой там? Кой там? Що пише гащите, ма? Сега стоиш и шеф. Не можеш да играеш пишко. Отлези вълка, тате! Отлези вълка! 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 Тате! Ще паднеш, Павеле? Павеле? Къде отлъзва? Кодо? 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 Къде е бубата? Бубо! Бубата! Ти какво правиш? Дърпа бубата! Кой дърпа бубата? Там буба! И какво прави буба? Пише гащите! Пише гащите! Чакай, ще обърна гащи и ще ти го дам. Любо. Къде тати? Къде Лело, тати? Не дай да гледаш шето сега. Тъмчи. Там. Виж мама копа. Люби, ела Лело. Я прегърни, брат си. Но освен да се сбият се. Една момче, една момиче. Кой е край, Лело? Кой е момче? Гледай, Люби, камерата. Гледай баща си. Папчо край на момиче. Папчо играе като на момиче. Какво има, бе? Шулко. Еди, какво има там? Какво прави тати, Лело? Ще пиеш ли? Кой ще пиеш? То няма нищо. Еди. Къде е Джин-Джин? Ще донесеш ли Джин-Джин? Къде? Я вари го донеси. Ще я вари донеси Гино, Павчо. Вари, Лело, вари донеси Джин-Джин. Къде е Джин-Джин? Къде е Гино, бе? Джино, Гино, къде я е? вари донеси Гино. Гей, плаче! Люби, остай го. Люби, остай. Вземи, Лело, Джино, вземи. Павчо, айде Ивана сам. Павчо. Тук да съм мама да снимат това. Ами, че Любо ще снима. Той се става пред него, не се вижда. Я Гино, дранчи ли, бе, Любо? Къде е Гино, бе, Павчо? Павчо. Къде е Гино? Павчо. Тука, мамо, тука, Павче, тука Дино. Прави, мама. Ще го смачкаш, бе. Я дай Дино. Дай го. Чакай сега. Сини е тук. Обърни се. Хубаво сини. Ете. Какво правиш, Лело? Какво прави момчето, ма? Не го лапай, не е хубаво те. Чакай сега. Чакай, Лело, чакай. Дай го, Лело, дай го малко на папчето. Да. Да изпусна, бе. Къде ще отиде момчето? Папче. Какво да играем, Лело? О, не ми се бори, Лело. Моля ти се, Лело я боли зъбчето и никак не се бори. Какво ще пуснеш? Дай то ще бе, Лело. Само с Тати ще те снима, като плачеш, ще те се смеят другите деца.
Колкото сме надолу да чешем да идиш, ама ще видиш. Няма дистанционно. Ще му дам ба. Айде малко, мамо, пусни, кажи. Не, Лело, касетата ни, дай Миличко да ни такова. Айде малко, мами! Айде малко! Павчо! Виж, Лело, тати. Тати. Този той, мами! Павчо, слез долу да играеш. Слез долу да играеш. Айде да играй, мамо, момче, дай. Айде, Павче. Ела. Айде играй, ела. Айде сега, айде. Виж. Айде. А него да го има на камерата, като плаче. Колека. Бръм. Баба, елатка. Цезаре, елатка. Цезаре! Какво има там, магаренцето? О, ама то е страшно, мама, то е страшно. Тука насам само ще вършиш. Тука. Виж, Чичо снима, мама, защото снима като кръшкаш. Чичко, Павче! Чичо, здравей! Здравей! Я, мамо, я да видим какво има, момче. Къде е гипсчето, мамо? Къде е гипсчето? Там магарето. Как прави магарето? Как прави, мамо? Как прави магарето? Там? А тати къде е тати? Тати. Айде да върнем при тата. Не, ще върнем, че я върнем. Чуй какво да снимам. Иначе, нивото. Айде тука, Децо. Минавай, той направо на слуга. Айде виж, Чичо, Павче, къде е Той Чичо? човека отива да си бута къде. Чичо, виж Къде е там. Чичо? Чичо? Ама Къде стой, са? бабе. Къде е Чичо? Чичо, къде?